Здравейте, аз съм Катерина Костадинова, PR и контент маркетинг експерт в Softuni. Представяме ви Даниел Такев, който е един от успешно завършилите курсисти на Софтуерния университет и днес ще ни разкаже малко повече за себе си. Здравей, представи се малко пред нас. Здравейте, казвам се Даниел Такев, бивш офицер в Българската армия. Понастоящем съм quality инженер и се занимавам с автоматизирано тестване в една голяма българска софтуерна компания. Страхотно. А как започна историята ти с Софтуни? Ами, да кажем, края на 2016, началото на 2017, може би за пръв път така се ориентирах към тази сфера, понеже ми се стори много интересна и много вълнуващо като цяло да се занимаваш с софтуер. Дава страшно много възможности и така това много ме привлече. И тъй като работех на пълен работен ден, исках да започна курсове някъде, където ми се дава възможност да съм онлайн и да мога да след работно време да уча. И съответно Софтуни ми се стори както най-подходящото място за тази цел. И тогава записах моите първи курсове в Софтуни. Страхотно. А с какво помогна Софтуни на по-нататъчното ти кариерно развитие? Софтуни ми даде една страхотна база. Като освен курсовете, които съм преминал в програмата на университета, има страшно много свободно достъпни други такива курсове, които също съм изгледал с голям интерес, и лекторите в университета се постараха наистина от самото начало да ни научат на най-добрите практики, което за мен беше много полезно. Така мисля, че ми даде една страхотна основа и съответно в последствие следващите курсове също ми даваха така много добра база, върху която да продължавам да награждам и днес моите познания по най-различни начини. Затова съм много доволен от програмата на Софтуни. Страхотно, благодаря ти, радвам се, че си доволен. Можеш ли да отправиш своя съвет към всички бъдещи курсисти на Софтуни? Според мен на първо място най-важното е всеки да се насочи към тази сфера, която му е най-интересна, не да гони някакъв тренд на най-популярните професии, просто защото са популярни и добре платени. И когато човек намери това, което му е най-интересно, тогава той става наистина много добър в това, което прави и съответно може да постигне много големи върхове благодарение на това, че прави нещо, което му идва отвътре и го прави с удоволствие. И след това е много важно също така да не се отказвате, понеже аз дори не съм бил отличник никога в тази програма, в която съм учил. Винаги ми се налагало да хода на поправки, за да успея да си изкарам високите оценки. Не съм успял от първият път да науча всичко, понеже съм работил, може би това е била на причините. Но това не значи, че трябва да се отказвате. Ми напротив, трябва да давате още повече от себе си. И след време бъдете убедени, че това ще ви доведе до успехи, без значение колко е трудно. Страхотно. Много ти благодаря за отделеното време. Благодаря. На вас, скъпи зрители, пожелаваме много успехи в света на програмирането.